Искаш да споделиш своята обява в нашите групи за имоти? Знаеш ли, че напълно безплатно можеш да споделиш линк към своята обява за имот под наем, за нощувки или за продажба на имот и да я покажеш пред аудитория от над 6000 човека в групите на свободниквартири.com във Facebook? Ето как. 1. Качи обява в свободниквартири.com. 2. Направи копия на линка на обявата. 3. И го постави в полето за споделяне на публикация пред членовете на групата за имоти. Разполагаш с 2 групи, където можеш да споделиш своята обява. В групата ни за апартаменти, офиси, нощувки и къщи под наем и в групата ни с квартири за студенти. Растящият брой членове на групите е над 6000 човека от цяла България. Ще намериш линк към групите в описанието на това видео.